Здравейте, хора! Вие сте с Мария Георгиева Мария. Сега ще снимаме един клип на Майнкрафт. И така свърши клипа, сега ще гледаме друг. Ай, купила! И това ми е приятела. Много добра парол. Настройка? Не сега. Tá, parou, L, parou. 5, 4, 3, 2, 1. Saudações, zombies! Aqui quem fala é o Sr. Flash, galera, e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui de sobreviventes. E o Erlen vai falar o que a gente veio fazer. Esse novo account. Вие се свързва с Google. Това може да отнеме успешно. Yes! Имам нов акаунт. Фото. Ники Геймърс БГ. Я да я си вляза в профила. Ники Геймс. Гамес. Гледай какви нови. Няма абонаменти. Няма абонаменти, човек. Няма абонаменти. Ето Ники Геймърс БГ. Геймс! И Ники... Оф, ще сменя името. Реален Иван. Човек, защо казваш пред хора? Съм сърве върху тебе. Човек, нали знаеш, че тя снима? Не знаеш, че тя снима. Кой? Тя снима. Мамо! Човек, ти си имаш друг клип, може Много ти лаги. от YouTube да те бамнат. Много лаги. Да. Бате пише, много лаги. Може да се изтеглиш направо. I hate it. Много лаги. Боже! Не на тебе. О! Где ми шешка да